ти си реп. Остай го да се изакаме. И записвам го сега, не казвай какво правите. Сега с китарата на кой я дадах, бе? На Таня ли дядо? Не, на батко ти дадах китарата. Сладанака му свирал на китара, пък няма. Голката на брат ми, къде отиде? Вали, сори, цялата ще се задава. Виж колко цялата. Веднага в устата ти коли. Ей, маленьката шиста, гледай. Не там, че е мръсно там. Ела там, ела да ти кажа къде да си. Искаш да види дали... Аз съм мила тук, мила съм се. Дайте. Играй си. Ти не знаеш ли, че имам такава лисица? Ма ти беше маничка си играеш с нея, бе, баба, аз ти я давам. Като беше на... Соня, като дойдахте в Поморие за първи път, като я видях, на колко беше? На 2 годинки му беше? 3. На 3. И аз се мисля, че на 2 години и нещо. На 2 години и 10 месеца. Запознахме с Николай. И Костана? Ме тогава, бабо, като идваше тук, аз ти я давах лисичката и ти си играеш. Как се запознахме ли? Тати Ники ми се обажда по телефона и каза: имаме питане. Да, и аз казвам: какво питане? Той каза как се правят макарони на фурна, ма с сирене или с захар. Това искаха хем сирене, хем захар, ма не знам. Не, извече. И после чувам твоя глас. Виж го, виж го. И казах: там има дефиниции. Той вика: да. И на другия ден те водиха в Варна на Делфините. Аз бях в Поморие на почивка, минахме в Поморие. Един дъжва вече, че отзад на втората седалка се заспава. Виж го, и сега в листичката си. 3 до 7, 4 години. 4 години, да. Не, по 2 до 7, 5. Не. Але! Чакай! Ами чакай да ти кажа. Мишка. Ай, тази си с много да му видя. Баба, му кажа, че са стъплени. Да, бабо. Очите са